Трябва да слезе извън тирана за мазините. Хосе, пуско! Тръгвай, тръгвай! Супер! Сам! Айде, бе, бе! И това го фанах, и това го. Хвали, бе, бе! Айде, бе, бе! Виж кой е да звъня. Кажи, Саш. Да. Къде си? И аз съм тук, бе. Еми е тук на централната линия съм точно. Вътре на терен, да. Thank you.